Signore e signori, dame e господа, ladies and gentlemen, Joanna Dark featuring Leo. Senzacija, demonstracija, feminizacija, nominacija, eliminacija i ošte 100 nešta. Например дисертация, градация, публикация, репутация, констатация, провокация и още 100 неща. Само да те задържа, да те задържа, да те задържа до мен. Само да те задържа, да те задържа, да те задържа до мен. Овация, имитация, пулверизация, интоксикация, реанимация и още 100 неща. Например резервация, класация, ротация, импровизация, вариация, оркестрация и още 100 неща. Само да те задържа, да те задържа, да те задържа до мен. Само да те задържа, да те задържа, да те задържа до мен. Ще трябва 100 неща ти да направи за мен, ако иска да сме заедно някой ден. Ти си красива, палава, игрива. Искаш ли да ти покажи колко ме бива? Само да ме задържиш, да ме задържиш. Само да ме задържиш, да ме задържиш. Трябва да се постараеш, не дей с мен да се играеш. Ще направя, хей, ла-ла-ла. Ще направя какво? и още 100 неща. Ще направя. Дай това. Ще направя Какво? и още 100 неща. Само да те задържа, да те задържа, да те задържа до мен. Само да те задържа, да те задържа, да те задържа до